się te serce potrzebne do krowy. I wreszcie po tej sobacie od zalazu. Pokażę coś. Здраво да носите сега и аз съм тук с Зузо 37 или Филип. Днес сме на сервера Донкрафт и ги играме почетници. Сме и така ги градиме кукия. И така, айде да почнем древо да събираме, Зузка. Стварно ли още сега тъпам и пракеш? Да. Чакай да доцепам ово дръво. Айде. Тъпа адцата е пъта. Еден ти пише, Зузо, кой си ти? Айде, дека си. Ууу, глава съм я. Ей, гля, кук е там, Филип. Зузо. Абе! Глебе! Абе! Теме на дървото! Е! Подзади тебе! Подзади! Право, право! Глебе! Глебаш ли ме? Теме! Абе! Дой, глед, там има една куки! Глебаш ли, абе? Те там една куки има! Ауч! Там една куки има! Те, глебаш ли я? Глебаш ли я там? Абе! Айде! Айде да се бате, айде да се бате! Шо? Да се бате, айде да се бате! Чакай бе! Ай, право ке собере, як една право меч за нас. Айде, чакай бе, да направим меч за нас, ако има нещо там да ни убива. И за... И за мен е един копач, че ти толкова дръва имам, нати. Айде. Сега дека беше тоя кулки. Тя те. Молвам ти се да няма никой там. Е, па добре. Мале, гле! Идех нещо тук, яко. Сега взимам, пагали ме. Нещо тук. О, хох, хох, хох. 16 ирунче там. 16 ирунче. Йово, го найдех. 16 ирунче имам. Нати 8. Полъки ти дам. Нати. И нати овия ги найдех. Парче вул найдех. О, па, ние можем да почнем още сега, бе. Як е направо нещо. О, па, гледай, аз си имам, бе. Абе, любомореш ли, гледай, аз си имам. Гледай, бе. Нати главата е на тебе, ей! Муска! Ама шо... Ау, добра кутия! Ай, натам ке одеме те. Ще само... На тука! Ей, видех ли? А, овца е това. Добро. Ау, бе... Ау, дек ми се увия. Айде. Ау, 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 ау. Три страци ни изгубих. Айде, дой на тук и ти одиме. Може Филичка найдеме, Филип. Филип. Какво се души? Шо? Нека си. Ей, овай. Пет цай. Чай. Сака тъпа радо мене. Я ги му напишем нещо. Пати, аз имам ходни.
А шо викаш ти, Филип? Очеквам. Защо бе? Ай, вземи от там. Абе, не ли снимаме? Айде, дой тука. Е, бърлив. Може Виличке найдеме. Бате! А? Той ти бръжи ход. Шо? Ау. Шо бе? Нека си. Да до тебе съм, нека съм. Нека сега, бе. Ей, тебе бе. Шо? А шо бе, Филип? Шо сакаш и тука да правиме? Горе. Горе? Горе ли? Горе. Доле или горе? Доле. Доле, ай, одам доле. Не? Не могу. Да им се... Шо бе типа? Дай ми enchant table. Дай е... Е на цеханата трабабалое. А, дай ми я. Нямаш, а, да. Айде бе, Зуска. Зуска бе, айде. Филип. Шо? Абе, айде, продължуваме. Е, дай ми лубениците. Фалти. Е така. И ова. Папа, де съм от чуку? Шо? Чудек от Русия за малко е ял. Добро. Айде, дой. Да, да убиваме няколко зомби, бе, тука. Абе, ау. Ки умреш, шо ме гали? Шо ме гали? Шо ме гали? Ки умреш? Иди бе! Ай, леле, я ки умрам! Бегай! Бегай! Бате, ай ще се поправим! А? Ай не ще поправим, за той хобби ще правим! Добро, ама имаш ли ти дръва да те питам? Вече ти се ручкаш ме? А? Вече? Филип? Ой, слушай, вот так вот, си е добър. Нямай друг. Кой? Филип, нати и се итемите. Итеми сакаш? А, дай на тука. Бей, бе. Нати ги. Това беше това. Пазва, майки, зима. Ай! Овие се беа твой мислам, ово беше това, ово беше твое. И ке взем един стак дръво от и ке градиме нещо. Овие беа твой. Ово беше твое. Шугър Кейн, твое ли беше, да?
Това беше това, това беше това и то. Да. Само чакай я да си взем. Но. Не, сега. Не, чакай, айде. Сега. Шоки правим, Филип. Ами, да бе, има кучка с пневматски меч. А? Има кучка с пневматски меч. А, не, не, я по моя не си го вземах. Айде си го вземам те. Айде. И шо ке играеме сега? Ау. Ябълка. Овай попиша къде да одиме. Да градеме. Е. Зомби! Зомбак, не! Беге! Леле, за глава, Филип, лаг, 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 не, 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 не ме пръткаш патам, беге ти, ей! Филип, я фърлих на зомби тука. Пати, аз ти Ау! Ух! И за градова му го лош, ами? Филип, я воля тука го мразам. Айде сега. Що да градиме сега? Кажи ми, е! Или га завършим епизодата тук, пък и продължим утре, а? Що викаш, а? А, а? Ало, продължим да се снимаме. А, да ай, чао!